gostaria de pedir ao Ministério da Saúde de saber o efeito do tratamento. Quais são os critérios para a preferência? Aleluia. O povo de que precisa de ver o tratamento? Certo. Movimento da limpa-mocha, eu gostaria de pedir. Dá-me a semente que é para o gosto, sim. Amém. Pela porta, preta-se, que preta-se na Sabrânia. Da que teve sorte, o povo da Zena Sertalve, благодарime ti za tvoja slovo, če je došlo do nas, da ni predupredi. Както и предупреждаваше пред всичките векове живота на човечеството, за да ни е добре. И най-вече благодариме ти за своята жертва на Голгота на кръста, за да можем и ние грешните човеци, които заслужавахме осъждение, да получим прощение на греховете и имаме вечен живот заедно с теб и с твоите свети. Благодарим ти за това голямо доверие, Господи, че си ни привлекал към себе си, че си платил за греховете ни. И затова се молиме, помогни да ти видаме вер, да бъдем верни до край. Амин. Защото ти това искаш от нас, да ти бъдем верни. Амин. И то е за наше добро. А да ни бъде добре и да живееме вечно заедно с теб и своите свети. Помогни сега, Господи, да стоим пред теб с страх и трепет. Ние предлагаме нашите нужди за нашето изцеление, за изцелението на наши брати и сестри, като са отецени. За уния, които пътуват, за уния, които са по болничните легла, съжаляваме, че ето отново се повечават умиращите от коронавирус. Над доза вече е на ден. Ние те молиме за този народ, Господи, помогни ни. Да се заблудиме, помогни на твоя народ и дай покаяние, защото разбираме, че главната причина е за поразяването на хората с този коронавирус е греха. Това ни помогни да бягаме от греха. Ти си ни предупредил, но народа не вярва и тича и ходи в греха и се чуди за страна. Опази ни от заразата, от тази зараза на коронавируса. Опази ни от настики, от заболявания, защото сега се променя времето. Молиме ти, Господи, за всички твои деца. Да, Господи. Молиме ти, Господи, за всички у ние, които вярват и изповядат. Вярата си в Тебе, да не бъдат отклонени нито наляво, нито надясно, от това ни старай да ни отклонява. Молиме Те, Господи, за сестра Зинка и цели краката и моля Те, Господи, цели краката и молиме Те за Антоанет, Господи, ето не му дават нито парите там в Германия, нито помощните, помогни, Господи, на него му помогни да се очисти, да се освети от всеки порок и особено се молиме от свободи го от алкохола, защото не е угодно. Ти си му дал дарба да бъде между нас, да бъде между църквата и тия видени откровения, да се го употребяваш за твоя слава и за добро на хората. Амин. Пази го от изкушенията на съблазните и съблазните на този свят, благослови Страцетка и Серия съвършено. Благослови Васил и цели го и дай му съвършено здраве. Алелуя. Благослови Господи, брат Димитри Страхони, благослови и цели ги съвършено, брат Димитър Ясев, кръвното налягане, нормализирай, брат Панчо, благослови, него и целия му Бог, молиме те за брат Патриков и другата дъщеря, благослови ги, пази ги, милост, Господи, за сестра Тонка, за брати, за сестра и за семействата им, Господи, за Иво сина им, Господи, и бъди с него, молиме Те за Христа и неговия дом, молиме Те за брат Кирчо, за Владимир, за Елена и малкия Кирчо, молиме Те, Господи, за сестра Ева и нейния дом, молиме Те, Господи, за Добринка и сестра и
и всичките родини за Амин. Брат Томи и семейството му, молиме те, Господи, за Спаска Павшева, за която руши се в много тежко състояние, болно от рак. Господи, смири се тази жена, целият си живот работи за печатане на Библия и разпространяване на Евангелия. Моля те, смири се над нея. Алелуя! Това, което се отклонило на Господи, помогни и спаси душата и цели тялото. И молим се, сестра Верка, за дъщеря и за внуците й. Димитър и Симеон, Господи, помилвай ги, слава да бъде името ти. Господи, благодаря ти, че операцията на сестра ми, окото е получлива, тя вижда добре сега. Моля те, укрепи я в старините и Господи. И кога всички благославяш, благослови мене грешни вярни родини и Господи, помилвай ме, слава да бъде името ти. Молим те и за това желание на брат Христо, времето в България, което се променя през октомври, да остане такова, каквото е най-подходящото и най-доброто за България. Едни искат едно, други други, но нека да бъде това, което е най-доброто за България. Благослови народа ни и опази страната ни от природни бедствия, от национални катастрофи, от земетърси, от бури, урагани и виждаме по целия свят какви порази правят бурите. Опази България. Господи, благослови това наше събрание. Амин. И подари ни здраве и благодат. Слава да бъде нивито ти. Благослови ни, пази с нас, ръководи ни. Молиме се за всички брати и сестри, които са поискали от нас, да се молиме за изцелението им. Да, Господи. Помилвайте, благослови ни, молиме те за Нора, за пълно и съвършено изцеление на тока душата и тялото им. Молиме те, Господи, сестра Розалия, за изцеление на Кристина, Господи, не знаем тя. Благодари на Бога, че има подобрение, но те молим за пълно изцеление. Амин. Амин. Също те молим за Любомила и другите, които са атакувани от болестници, духове. Да, Господи. Господи, помилвай ги. Сине да вино смири се за Мирослав и изцери го. Амин. Да, Господи. Може би разсъждава, че трябва пак да се подложи на операция. Ние не разбираме от медицина. Да. Но нека бъде своята воля в неговия живот. Амин. Господи, а волята ти е да бъде здрав и да отгледа дечицата си. Също те молим да опази всички други изцелени от рак. Алелуя! Тази нощ сънувах, че изцелените от рак са повече от 30 души. Моля те да ги опази всеки един от тях. Алелуя! Да ги опази, да не се отклони, да не се върне след химиотерапията, след прочие терапия и да загуби живота си. Молим те за Теменушки и Панталей. Господи, помилвай ги! Молим ви за Йоанна, за пълно и пълно развързване и освобождаване от проблемите с работата. Молим ви за Господи за Боян, който е в много тежко състояние от COVID в болницата в Варна, милост за този човек Боян и за всички наши брати и сестри, които са докоснати от този вирус. Да, Господи. Развържи, освободи и изцели ги, помилвай ги и запази живота им. Амин. Благослови това наше събрание и ръководи го и подари ни благодат за хваление. Господи, милост за Твоя народ, поклон на Святото Ти име, Свято Троице, един Бог в три лица. Амин, амин, амин. Тогава за благословение на събранието виждам един акордионист, който свири. Свири? Да. Значи първо да свирим и да пеем. Оп!
миналата, по-миналата неделя Иван Желев излезе от Светая Светих на Света София. По време на богослужението. Излезе от Светая Светих. Отвътре. Да, отвътре, там където са свещеници. Бог да ги помилва, да, Бог да се покаяли. Ами той беше, какъв беше председател? Не, не разполагаваме, преди 30 години. Повече. Песен номер 303. Сред скърби и вълнения, по моя земен път, Исус се надява, той пази от греха. Той ми е щит и помощ и твърда канара. Пазете се от греха, виждате, брата си, той няколко души са починали вчера от корона и главната причина е греха. Тра, цецка, ще ни даде. Stay.
492. Христал да съм радост. Не ще влязат в моето покоище.
макар че неговите дела бяха извършени още от създание мира, защото нейде е казал за седмия ден тъй, и в седмия ден Бог си починал всичките си дела. И пак там не ще влезат в покоището ми и тъй, понеже се предоставя на някой да влязат в него, а ония, на които по-рано бе възвестено, не влязоха поради непокорство. Пак определя един ден днес, думайки чрез Давида, след толкова време, както е казано по-горе днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, защото ако Исус Навин ги бе успокоил, Давид не би говорил след това за друг ден. Проче, за Божия народ още остава почивка съботна, защото кой е влязъл в покоището му, той и сам е починал от делата си, както Бог от своите. И тъй, нека се стараем да влезем в онова покоище, та да не би някой да падне в подобно непокорство. Защото Словото Божие е живо и действено и е по-остро от всеки двостър меч, то пронизва до раздела на душа и дух, настави и мозък и преценява помисли и намерения сърдечни. И няма твар скрит от Бога, а всичко е голо и открито за очите на Бога, пред когото ние ще отговаряме. И тъй, като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата Исуса, Сина Божий, нека се държим о вероизповеданието. Защото ние имаме не такъв първосвещеник, който не би могъл да ни съчувства в нашите немощи, а такъв, който е изкушен като нас във всичко, освен в грях. И тъй, нека дързновено пристъпваме към престола на благодата, за да получим милост и да намерим благодат за благовременна помощ. Амин. Господи, молим те за сестра Мария, се е обадила преди малко, че е в много тежко състояние, не е добре. Молим те сега в този момент те посети и цери. Ако ти е съгрешила нещо, а ние всеки ден съгрешаваме мисли, думи и дела, прости греховете и очисти от всяка неправда. Алелуя! И изцери духа, душата и тялото й. Господи, помилвай я, мили се и над нас, слава да бъде името ти. Амин! Значи, виждаме една галота. Нали знаеш кой е галота с тия големите колела, а без не е впрегната. Ами участвала е в някакви препизни разправи и сигурно... Ето хората все повече и повече на нашата улица на 3-4, които викат не са добре, ходат, да ви е страшна работа. Голема част от... Святия Дух казва, забравихте, казва, да бъдете от вас нечестивия. Борете се, казва, защото това, казва, е борба духовна при вас. Мнозина страдате. Не за друго, казва, защото забравихте, казва, се съпротивлявате на неприятел. Амин. Ако вземе живота на всеки един от тези, които страдат, ще видите, че са се отклонили. Едни наляво, други надясно. Всички тия хора са отишли в окултни грехове и са отворили вратички. Бесовете сега ги разиграват. Нека проче се страхуваме да не би, като ни е оставено обещание да влезе в неговото покоище, някой от нас да се яви закъснял. Знаете, за 10-те вдовици,
Едни отидаха да си търсят масло, защото им гаснаха светилниците. Те поискаха от тия, които беха си вземали достатъчно масло. Светилниците им беха пълни и чакаха младоженица. И какво стана, когато отидаха да си търсят от купувачите, младоженица дойде и те какво направиха, закъсняха. Ето тук казва някой да не се яви закъснял. Половината закъсняха. И викаха, господине, господине, отвори ни, а той какво им отговори? Никога не съм ви познал. Кои са тия, които закъсняха? Това са тия, които какво трябва да правите светилниците постоянно да ни бъдат пълни. Трябва да бъдем в постоянна връзка със Святия Дух. Как? Молитва. Молитва. Събождаме сутрин, вместо да мислиме какво ще купуваме, какво ще ядеме, какво ще пиеме, да помислиме, Господи, бъди с мен, ръководиме, помагаме. И да си разговаряме с Бога, да пееме, да славиме Бога. Да. В песни, ние пеяхме тук една песен, да се разговаряме с Бога в песни и молитви. Да можем да държиме връзка с Бога, да седнем да прочетеме една глава от Библията или пък някоя хубава книга. Има чудесни книги, за съжаление ми фалшиви книги, които ни предлагат лъжливи учения. Но има такива, които са свидетелства за живия Бог. Да си спомниме, спееме една песен, припомни ни, що припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Амин. Да си спомняме, да си спомняме. Тая нощ сънувах сън, че между нас има двама души, които не вярват. Ние говориме за това, за това, но те казват, това не е вярно. Това, дето го говориш, вика, ги измислиш разни работи. И аз се ядосах малко и казвам, аз съм свидетел на повече от 30 души, които Бог и цари от рак. Те са живи. И на едно възкресение. Обаче тия двамата се смеят, така ви, ха-ха-ха, възкресение. И се събудих и си спомням за това възкресение. Един следобед дойде брат Георги Папазов от 50-та на църква и казва, брат Петре, моля ви се, бехме във Първа евангелска, след може би 1-2 часа ще правят операция на сестра Бонка, тя беше бременна, тя е в 8 или 9 месец, обаче детето му тровата е умрял. И ние се помолихме, аз се молих така, помня, Господи, хвани ръцете на лекарите, дай, припомни им, нали, знания, разбиране, как точно да направят операцията, да не бъде увредена страбонка, но над една дреха, а Димитър Куличев помаза дрехата в името на Отца, Сина и Святия Дух. И в това време дойде едно момиченце, Катето, което беше на 6 години. Тя беше дъщеря на Димитър и Мария, които беха клисари в Първа евангелска църква. Това дете ние тогава събираме пак в малкия салон. Дойде и на пътеката и попита, Чичо Пешо, мога ли да кажа нещо? Кажи, Кате. И тя каза, виждам едно момиченце, което ритка. И се завъртя и на един крак подскача и си излезе на улица. Брат Георги Папазов занася дрехата, карвате в операционната Бонка и Бонка казва, не искам, няма да ме оперират. Защо? Защото детето е живо и тебе. Как ще един отиша умреш, бе? Вероятно е медицинска сестра. Лекара казал, ти си медицинско лице, знаеш какво ще стане, отрая на кръвта и умираш. Трябва да извадим плода, детето е мъртво. Не е мъртво, доктор. Как ме ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Защо? Защото детето рита. В мен аз го усещам. И тя роди едно хубаво момиченце. Това момиченце порасна и може и тя да е станала майка от тогава.
Това е ново скресение, което Господ направи от робота на сестра Бог. Обаче, хората не го вярват. Ти ги разказваш все такива работи, дали е верно, дали не е верно. Тие, които не го вярват, ще се излъжат. Защо? Защото когато пригърми и идва оня ден и час, тогава те на тавяра ще се види, че е осходяла и почват да гаснат светилниците. Какво да направим? Идете си купете. Къде? Ами при великите евангелизатори, на конференциите, идете по Америка, идете в Африка, идете, търсете, спасявайте. Идете си купете. И какво се купиме оттам? Който, ако го нямаш огънчето в тебе, и ако не вярваш, където и да отидеш, и там дявола ще каже, а той ги говори, ама дали това е верно, дали не е верно, дали където и да отидеш. Затова сега е времето, когато трябва да се зареждаме с маслото, да се зареждаме с масло. Та когато свидетелства някой, да се радваме, а не да философстваме, абе дали е верно, дали не е верно. Ами, всеки отговаря за себе си, но аз вярвам, че не може сестрата да стане сега и да свидетелства какво е извършил Господ от нейния живот и да си го измисля това нещо, нали, да си съчинява. Нали, всеки един от нас тук Бог го е призвал по някакъв начин. По един или друг начин всеки един от нас Господ го е призвал, иначе няма да е тук. Иначе той ще отиде некъде на развлечение, нека да е на хубава маса, на хубава компания, не, но да дойде тук да слуша Словото, да ни говори неща, които... И затова да внимаваме, казва апостола, да не отпаднем от това, да се не явиме закъсняли, като тия 10 девици, които се явиха закъсняли. Закъсняха и това вече беше батално. И ние сме свидетели около нас, как някои хора си отпадат един по един, нали, почват да ни вярват, почват да ме питат, наистина ли Исус е Син Божий, наистина ли Исус е Спасител, наистина ли, аз са по 30 години в църквата седат, ама те само седат и дремат. Нито пеят, нито се молят, нито пребадват. Със Святия Дух и оттам идват проблеми. Може да дойдат проблеми в живота ни. Това неминуемо ще стане. Защото казва апостола, че какво става? Тук какво пише? Ще бъдем изпитани. Така. Всеки един от нас апостол Яков показва, че ще бъдем изпитани. Защото и нам се възвести, както и там. А в словото то бяха чули, не им принесе полза. Защо? Понеже ония, които чуха това слово, не го повярваха, не го смесиха с вяра. Чуха и не го повярваха. Чуха, но не го повярваха. Който вярва в мене, има вечен живот. А който не повярва, е вече осъден. Исус го казва, е вече осъден. И когато ние четеме това слово и ако не го вярваме, ние биваме осъдени точно от това, защото правиме Бога лъже. Той ни говори, че това е така, а ние не го вярваме. Като не го вярваме, какво излиза? Излиза, че е лъже. И затова апостол Йоан казва, а ония, които не вярват, правят го лъжец. Правят го, че той е лъжец. И затова трябва да се примеси Словото Божие с вяра. Това, което четем в Евангелията, да го вярваме, че е 100% истина. Че го говори Бог, всемогъщия Бог, че говори Исус. А влизаме в покоището ние, които повярвахме, както Той е рекал. Затова се заклех в гнева си, че те не ще влязат в моето покоище. Защо? Защото не повярвахме. А защо няма да влезе?
защото те видеха неговите дела, които той извърши. И въпреки това не повярват. И ние знаем от Евангелията какво се случи. Възкресение дъщерята на Яир, възкресение на Лазар, възкресение на сина на Найската вдовица. Повярваха ли? Не повярваха. Не само не повярваха, но търсиха да убият и Лазар, защото други повярваха, заради повярването. Търсиха да го убият. Така и ние да внимаваме, да не би и ние да сме от тия, които виждаме, виждаме, ето сега около нас идва 10 души, имаме и церени от рак и ние да не вярваме. Виждаме, че идва между нас Вили Стоянова, наистина и кожа и кости, но е жива. Докторите казват, нема и церение при рак на панкреаса. Виждаме, че при нас идва сестра Мария от Телиперин и е жива. Нали, събота я видяхме, с нея ходихме до Велинград, при нейна вратовчетка. Виждаме, нали, и лекарите какво отговарят, голема част от лекарите. Сега, чудеса. Голема част от лекарите казват, че това е временно, нали, подобрение. Как се казва, Панчо? Ремисия. Обаче, каква ремисия има при Митко Шишков? При неговата дъщеричка Естир, Митко Шишков дойде в нашето събрание, Мил Марко, помните ли какво каза? Преди 37 години брат Петър и един брат дойдоха у мен и аз, моя дом и аз умирах. Беха го изписани от Пиргов безнадежден. Тогава аз имах откровение, че рака е за разсейките на раката пръснали по цялото тяло, вътрешни органи, полови органи, черен дроб. Нали, и тогава нали, имах нали, това видение, че, той, че Бог ще го изцери, защото при Бог има резервни части. И той беше изцерен с едно огнено изцерение. И след молитвата аз имах видение, Господи, утвърди го във вярата. И виждам, че той влиза в църквата. И след това второ видение, че той седи на един стол и до него едно детенце. Ще се ожени и ще има деца. Той не беше жена. Ожени се, дъщеря му сега е в Бачо Киро, Естир, на 18-19 години. Ето го, това е действителен случай, но хората не го вярват. Ремисия. Каква ремисия? 19 години. Моята братовчетка, моята племеница. 36 години след изцерението. 36 години след изцерението от рак. Но хората може да не е било рак. Може нещо да е било друго. Но някои лекари казват, като на Митра, нали, след изцерението, дъщеря, ако си спомняте, дойде на Полина Ливада с майка си, имаше тумор в главата. И казва, попитани професора, кой цари майка? А тя отговорила, ако ви кажа, може да похулите и с това да си навлечете Божия гняв да пострадате. Ма как ще похуляме? Аз знам, ето ги тук документите, ето го тумора в главата, ето тук другите снимки, няма никакъв тумор. Как ще похуля? Молихме се на Бога и Бог е изцери. Не се очудвам, това го казва доктора, професора. Не се очудвам, че Бог е изцери. Но чуда се, сестра Лили от Димитровград, рак на белия дроб в тежко състояние, умира, отиваме ние. Минаваме случайно, то нищо не е случайно, оттам елате тук една страна, тежко болно да се помолите. Помолихме се по мирния договор, усетихме веднага и царението. Така сила Господ изпрати и когато отива на контролен преглед, рак на белия дроб, рака го няма. Лекарите не вярват. Втори скенер, трети, четири, пет пъти, пет скенера си. Търсят рака и го няма. Е, тая жена един ден ще бъде свидетелка срещу тия, които викат, вие говорите измислици. Вие говорите измислици.
А тя е жива и днес. И като отидаме след една, един ден, след една година, майка ни прегърна там, целува ни, радва се. Като че ли ние сме направили нещо, дето казва апостол Петър, като че ли от наше благочестие, той е здрав. Нищо не сме направили. Дадохме един мирен договор, изповяда се по мирния договор, отрече се, признаси греховете и Бог изцели. Просто и ясно. Изповяда си греховете, признава си грехи и Бог те изцели. Защото те видяха неговите дела, но какво направиха, не ги повярват. И затова е важно и Господ, както по това време, така и сега. Когато за първ път моя живот, преди 50 години или 60 беше, не мога да кажа точно коя година беше, аз сънувах сън. Днеска ще те поканат в един дом, една жена умира от рак, помажи я, за да я изцеля. Това е първото ми помазание на човек. За първ път помазвам човек в името на Отца, Сина и Святия Дух. И тая жена, както лежеше и умираше, майка й трепереше там при нея, тя се обърна към нас след молитвата, вика, трябва да стана. Трябва да отида до туалетната и майка ѝ се опули, но тя не може да стане. Тя стана от леглото, отправи се и рака изчезна. След няколко дни ме извика майор Николов, държавна сигурност, и каза, на тебе кой ти е дал право да миросваш? Ти нямаш право да миросваш, ти да не си владика, бе. Какъв си ти, бе? И аз казвам, Бог ми даде право. Бог ми даде. Викам, нали, вашите хора са я помазвали, ама тя не е оздравяла. Пък аз нямам право, па я помазах, тя оздравя. Ти нямаш право да изцеляваш болни, да си завършил, нали, да имаш висше образование, да си завършил медицина, а ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да изцеляваш болни. Викам, аз не съм изцелил болен от хрема. Кой я изцели? Бог. Няма Бог и двамата следователи. Няма Бог. Има. Има. Кой е цели? Ти си екстрасенс. Викам, никакъв екстрасенс не съм. Никакъв екстрасенс. Ето. Виждат и не вярват. Цветанка тръгна по църквите, избра си да ходи долу в зъбчето. 5 години ходи и накрая излагаха докторите, че тя никога не е била болна от рак. На всички болнични, на всички епикризи е записано, карцином. Който знае какво е карцином, знаете, нали? Рак. Не е била болна от рак. И ето тия хора, които правят това, няма да влезат Божието покоище. Защо го правят? С каква цел го правят? Да докажат, че тия хора, че тия чудеса не са съществува, че това не е било вярно. Да, искам това да ви кажа на брат Илия Миланов, има една книга, Четвъртия мъж, нали, като я чета тая книга, какво по Сибир, къде са години, какво са велили, усещам присъствието и помазанието на тая книга. И хората казват, ама дали е станало, дали не е станало, ама станало е, бе, хора. Абе, вярвайте го, бе. Ма вярвайте, че е станало. Или изцелената, който при Бранхам говори и казва, както бех на Авона, изведнъж чух Святия Дух да ми казва, иди там, е при този човек и положи ръка върху него, болен от рак да го изцеля. Отивам там, полагам от себе, ае, Бранхам ги разтегна и говори глупост. И това го говорят пастири, това го говорят свещеници и това го говорят хора, които трябва да насърчават вярата на хората. Говорил е, вика, Бранхам си говори фантазии. Било е. Осборн, същата история. А, Осборн е, вика, такъв. И той разтегало кумите. Разтегало кумите и цецка ще ми каже дали ги разтега. Сестра Катя седи при нея, не вижда.
и казва 12 диоптера ли меха там, за да може да прочете нещо. И изведнъж, както той се моли, аз си спомням там, че те ломбуркаха там в Божия църква, тропат, свират, млъкнете, не, млъкнете, бе, тихо, бе, тихо, бе. Абе, тихо да мълчете, бе. Замълчаха и той почна да се моли. И кой каза лъката? Нещо се свлече от окото ми. Цецки каза, бе, млъкни да слушам молитва. Абе, другото око нещо ми светна в окото. Отива си дома, взима Библията и почва да чете. Дъщеря, майко, матичане, това е невъзможно. Тя отговори, невъзможно и за човека, за Бога е възможно. Ето, тя е жив пример, тя, ето, Цецка знае. Но другите, когато отишна сестра Катя в Пловди, в църквата, и станала и свидетелствала, пастира и е казал, сядай, сядай, знаеме как ги изцерява отбор. Чувате ли, е това, което го говори сега по. Сядай, сядай, знаеме как ги изцерява отбор. А ние я познаваме, знаехме, че и тогава, тя като каза, че дадах и една Библия, бехме с брат Лаза. Викам, отвори тук и чети нещо от Библия. Тя отвори и почна да чете. Така, отвори. За Нееман, за изцеряването на Нееман. Цялата история. Нееман отива, нали, при пророк Елисей да се потопи 7 пъти в реката Йордан. Всичко това, целото го прочете без очила, сестра Катя. И ние да не вярваме. И кой казал пастиря в Пловдивската църква? Сядай, сядай, ние знаме как ги изцеряваме. Какво направи той? Нали той чете това същото слово? Нали чете Библията? Да, защо не го вярва? Защото не е станало чрез него, а станало чрез някой си там американец, някой отбор. Или някой селянин, или някой от ромите се е молил и той е оздравял. Ами оздравял, оздравял, Бог е чул и го и целил. И затова нека да преценяваме себе си, дали вярваме в това, което чуваме, дали го вярваме, дали принасяме и откровени видения с вяра, ги премесваме или с съмнение и викаме, а не е така, не може да бъде. Няма да влезат в неговото покоище, защото е писано, че за седмия ден Бог си почина от всичките си дела. И пак там не ще влязат в покоището ми. И тъй, един момент да видим къде е писано това, петия стих. Псалом 94:11. И тъй, понеже се предоставя на някой да вляза в него, т.е. неговото покойство, а ония, на които по-рано бе възвестено, не влязаха поради какво? Непокорство. Поради непокорство. Поради непокорство. Не знам защо така се случи, но така ми идва да ви кажат, брат. Този Патрико, отидахме, една сестра се обади по телефона, брат Пеле, ти ме познаваш, моля ти се, аз умирам, елате да ме видите, да се помолите, искам да ме помажеш. И отиваме ние там и тя разказва, че е в много тежко състояние, извадили са 12 литра вода от нея, цялата беше се подула и се е молила на Бога, молила се. Господи, защо съм в това тежко състояние? И Господ ти дава сън и в сън казва, това състояние си, защото си осквернила, не помна, ти беше ли банята или туалетната на Петър Велев. Осквернила си банята на Петър Велев. И аз тогава си спомних, че тази жена приличаше. И аз тогава я попитах, имаш ли деца?
Защото у дома ми дойде една жена, много прилича на нея, но беше много слабичка. И казва, аз съм майката на Деси. Нали знаете Деси, където ходи по църквите и дига гюрундиите? Да. Аз съм майката на Деси. А, ето ти моя телефон, ако нещо прави при вас, обадете ми се да дойдеме да я вземе. Мога ли да ползвам туалетната? И влезна в туалетната. Да, викам за поеда. Влезна в туалетната, но ми направи впечатление, че много бързо излезе. Нали? Не може толкова бързо, дето се казва да си свърши работа, влезна и след 2-3 секунди излезна. Направи ми впечатление. Благодаря и си отиде. И през нощта аз сънувам, не сънувам, а виждам във виден. Легам да спа, разни животни, тигри, пантери се разхождат и се партнави. Викам, Господи, какво е това? Измий си легена в банята. Отидах, измих си легена, изсипах го в туалетната и легнах и заспах. Майката, сега тая жена, като я видях, прилича точно на майката на Деси. Но затова я попитах, имаш ли деца? Не, нямам. Два пъти съм съженен, деца нямам. Значи не е била майката на Деси. И като се молихме, тя по мирния договор, аз си казвам да повтаря по мирния договор, обаче тя повтаря се и си говори нейни работи. Абе, повтаря това, което ти казвам. Това е достатъчно. И са се обадени на брат Тодор. На другия ден там живеят едно семейство. Тя ли се обади, че е по-добре? Аз се обаждах, това беше преди вторника, както се събирахме миналата седмица. Миналия вторник. Да, да. И тя самата каза, радвам се така да се чуем, по-добре съм. Ще е по-добре. Окуражена някак си. Да. И така. Но, след това, са се обадили, че тя е починала. Дай Боже, тоя мир е договор, но аз съм убеден, че това беше жената, която ми изсипа тая черна течност в легия. Какво представлява и какво правят те? Какво правят? Мъртвешка вода. Когато някой умре, го къпат и тая вода от окъпания мъртвец я събират и с нея правят магии. И пръскат и носят вода по вратите на хората, по домовете на хората. Но тая жена изповяда, говори, че е кръстена святе, че е благословена, че е вярваща. А може ли един кръстен святе дух да се занимава с тия работа? Но мисълта ми е, че да се пазите от такива, които може ли да използвам туалетната? Не ги пускайте. А те се правят на християнки. Може ли да използвам туалетната? Идва преди 2 години една там, може ли да влезна, понеже минавам от тук, да използвам той влезна и аз на други ден се разболях. Влезна в туалетната. Какво правят в туалетната? Ето ги тия, които са в църквата и се занимават с работи, които не им е работа. Нали, Цонка знае къде е на село живея. 4 едно след друго, 4 яйца намери. Яйца, нали, слагат яйца по портата ми, като отворя врата, то да падне и аз да стъпа на него. Яйце в една кутия е толкова от халва. Яйцето е вътре и е сложено в един кашон. Кокошката не може да сложи яйцето в тая кутия. Това се прави умишлено. И какво правят с тия яйца? Носят ги в гробищата, заравят ги там, да седат 48 часа, да се осквернат и после ги носят по домовете на хората и кълнат да умре това, да умре оне. Ама тия не умират, дето ги кълнат, а умират тия, дето кълнат. Те си отиват. Затова не ги пускайте такива, може ли да влезнат до туалетната отвънка. Има туалетни, ще платиш там, нали, на един ресторант 20 тинки и ще те пуснат. Не ги пускайте. Жалко за тази женица, Цветана. Жалко. А тя изповяда. Нали? Господ ти е казал.
Господи, защо съм болен? Защото осквърни туалетната на Петър Велев. И какво трябваше тя да направи? А и аз съм имал, защото трябваше да я разпитаме повече. Какво си осквернила? Как го осквърни? За да може да изповяда греха си. Аз казах, аз ти прощавам, няма проблем. Аз ти прощавам, ама Господ не прощава. Господ не прощава на магиосни. И затова тия хора, невярващи, магиосници, врагове на църквата, поборници, за тая, оная деноминация, тая църква, или оная била най-правоверна, другите са в ада. Не е така, казвам и защото от опит ви казвам. Сигурен съм, тук говоря Божия храм. Сестра Костадинка Панова, методистка, Господ ми откри, когато си заминал този свят, в снежно-бели дрехи. В снежно-бели дрехи отиде в небето. Димитър Мишев, Конгрешанската църква, в снежно-бели дрехи отиде в небето. Георги Тодоров, пастир на Великотърновската църква. Когато е починал същата нощ, аз сънувам сън. Небето посрещна с арфи Георги Тодоров. Небето го посрещна с арфи. Има ли значение дали 50-та баптиста, конгрешанска или нам друг? Нема никакво значение. Но има значение. Дали това слово го примесихме с вяра? Дали го вярваме това слово? А ако не го вярваме, знаем какво може да се случи. Защото чуваме за сестра Костадинка, че е живяла един свят живот. За Димитър Мишев, че е вършено такива благородни дела с вяра го е правил, да е помагал на сиромаси, на сираци, на вдовици и така нататък. Писано е, че Бог си е починал. Аз мисля, че Бог не се изморява, но е извършил тия дела за 6 дни. И сега спорове на тези атеистите. Как може да сътвори Вселената за 6 дни? Абе Бог като каже е така, като каже така и каже да си създаде една планета, едно слънце, то става. Цяла галактика може. Една такава галактика, ангелите създават всичко и върват и тичат. За това е Бог, той не е човек. Грешката е на атеистите, защото те го сравняват с човек, дядо Господ. Как може, вика дядо Господ, да направи това? Но той не е дядо, бе. Той дядо на децата казва дядо Господ, ама той не е дядо. Той е стария подни. И пак там не ще слязат в покоищата ми. Понеже се предоставя на някой да влязат в него оня, на който по-рано бе възвестено, не влязоха поради непокорство. Това го четахме. Поради непокорство на Божието Слово. И тук искам да ви кажа, че не е само писаното Божие Слово. Словото Божие, дадено от Святия Дух, е Божие Слово. Непокорството, на което аз съм свидетел, нали? Моя първа братовчетка, Ана Христова Белева, по баща. Баща е учител по вероучение в Долно Камарци. Учител по вероучение в Долно Камарци. Разболя се от рак, образува се една буца на десното и бедро. И аз отивам от тях, живееше на редута. И се молиме за изцелението. И когато се молиме, чувам, няма да бъде изцелена, докато не изхвърли портретите на Ленин от мазето. Аз не знам нищо. Докато не изхвърли портретите на Ленин от мазето. И аз си казвам, и тя казва, верно е, моя зет е доцент в ВМИ Ленин,
И сега като станаха промените, те изхвърлиха портретите на Ленин от ВМИ Ленин, той ги е събрал и ги е донесъл тук в мазето, вика, и ги е сложил в мазето и казал, како? Моля ти се, кажи на твоя зет да си вземе тия портрети на другара Ленин и да си ги занесе в апартамента или в неговото мазе. Господ няма да те изцери, ако не изхвърлиш тия портрети от мазето. Разбери ме, аз се моля, че после за теб ще вик. А, Пешко, та нема, Господ не е дребнав, заради едни портрети ще му остави. Ние сега, а тя ходила, ходеше на ново поколение, Пламен Солов. Ние сестрите там правим една схема, а всеки една сестра в пост, нали, верижен пост. Една седмица верижен пост, ще видиш една, след една седмица Господ ще ми изцери. След една седмица сестра ми се обажда. Ана е починал. Ана е починал. Няма да стане. Като каже Господ, направи това и не го направиш, няма да стане. Кво е това? Непокорство. Непокорство. А Бог не иска някакви велики работи, някакви големи работи. Повтарам ги тия работи да се запомнят. Петромир от Елена. Обладан, крещи, вика, дойде дома. И като върви там от хола за кухнята, една сянка върви след него и аз чувам. Няма да бъде освободен, докато не изхвърли тая книга от дома си. И той, каза му той, нямам такава книга, бе, нямам. Обаче, след една седмица ми праща една книга и ето го брат Димитър е свидетел. Той дойде у нас и аз получавам тая книга по почтата. Доктор Фауст. Хули против Бога. Ама страшни хули, Мефистофел хули. Иначе това е от операта Гьоте изпълнил с хулите. Нали, има такава опера Павел. Накъсахме аз, брат Димитър. Пърлихме в ковата за буклук и той се важда по тълбова. Освободен. Освободен. Няма да бъде и царен, докато ни свърли такни. Затова казва ли ви Господ нещо, не закоравявайте сърце, изпълнете го. Изпълнете го. И тогава Господ действа, а той, каквото каже, той това е. Ние може да искаме много работи. Проче за Божия народ още остава почивката събота. И сега от Божия народ едни разбират, нали, израелския народ, други обаче разбират и християните, че трябва в събота да почиваме. И сега аз бех в една седмица на гости в Израел и трябваше и аз да почивам, защото в Израел в събота градският транспорт не работи. Никой не работи. Нищо не работи. Даже ни предупредиха, вика, някои имаха, нали, камери и снимаха, вика, има такива фанатизирани наши, вика, са народници, моля ви се, не снимите, може ви чупат камери. Има отделни селища с еврейски такива, как им ги наричат, еврейски... Кибуци, да не? Кибуци. Има кибуци, но в кибуците има и други, които... Такива селища, които са с... от... техната религия. Нали, има едни такива хора с такива... Шапки. Шапки, бомбета, навързани... Масури. Мисури, живеят там, те вика, ходят пеша, не ползват асансьор в събота. Не ползват асансьор. Ма Господ не иска такава събота. Не иска такава фанатизирана събота да покажа колко много сме покорни на Бога. Колко много сме покорни. А трябва ли ние в събота
да почиваме и да работим. Или да работим. Лично аз съм свободен. Защото Исус казва, свещениците в събота нарушават съботата. Свещениците нарушават събота, отиват на работа в събота, работят. При нас са жертви и така нататък. И всичко това е направено в събота да се прави добро. И тук става дума за друга почивка, почивката от греха. Почивката от греха. Почивката от греха, да влеземе в тая почивка, защото греха ни тормози, измъчва ни, да бъдем свободни от греха. Да бъдем свободни като тази Кюстендил. Димитър вика, знам за твоите, какво беше освободено от цигарите и алкохола. Ама тя си знае, беше станала 40 кг. Живееше само с коняк и цигари. И след една молитва фърли цигарите, фърли коняка и е свободна. Свободна е от цигарите, свободна е от алкохола. Освободена от пороха и от греха. Защото който е влязъл в покойщата му, той и сам е починал от делата си. Починал е от делата си. Кои дела? Значи след като сме освободени от греха, от делата, които сме вършени и са ни измъчвали. Като се стараем да влезем в това покоище, да не ви някой да падне в непокорство. Като се стараеме да влезем в неговото покоище, т.е. сега да бъдем освободени от греха, да ходим в мир, да ходим в радост, да бъдем благословени. Да отпаднем поради непокорство. Поради непокорство. Господ казва, прави това, ние правим обратното. Защото на кого да бъдем непокорни? На Божието Слово. Ние трябва да бъдем покорни на това Божие Слово, което четем, което Господ говори на Евангелието. Да бъдем покорни на това, което е казано. Без да умуваме и да кажем, ами може така, може и иначе. И ето сега, има ли непокорни? Сега, нали, обади ми се, брати, в нощи, за да се молиме за тая сестра Спаска Панчева, не знам дали вие знаете. Спаска Панчева беше директорка на Библейска лига. Не знае, Библейска лига произвежда Библии, Нови завет. Нови завети, Библии. И сега е тежко болна от рак. И много тежко се спира. Тя дойде у нас, каза, брат Петре, говори ми някакъв дух и ми каза, хвърляй се от етажа. Хвърляй се долу. И аз си казах, Спаске, вие сте напечатали един нов завет. И в този завет пише, Нов завет на Библейска лига. Апостол Юда изявява себе си като брат на Исус Христос. Викам на вас, кой ви каза, че Исус Христос е брат на Исус? Ама нали той пише, че е брат на Яков? Апостол Юда пише, роб на Исус Христос е ви раб на Исус Христос и брат на Яков. Ама нали Яков е брат на Исус? Но не е брат без Пасхи. Как ще е брат Яков на Исус? Ами братята му, Яков, Йосиф, Симон, Юда не вярваха в него. А не са му брата, бе. Кой ти каза, бе? Директора на Библейска лига. Как ще са му братя, бе? Как ще, като има Слово Божие, в което е писано, там на Голгота бяха майка му. Мария Магдалена, Мария Клеопол, Соломия и майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда.
Това е съвсем друга Мария. Това е Мария. Други. И ти, ама не, протестантите, ама не може протестантите да вярват и православните и католиците да вярват. Има Слово Божие и това Слово трябва да се вярва. Ето го това Слово, което като остър меч ги поразява хората и те продължават да се карат и се препират. Излизат пастири и говорят, не, аз знам. Стефан Димитров обажда ми се от Бургас. Брат Петре, моля ти се, молете се. Ние бехме е тук, бехме аз по телефона се обади. Не знам кой ми даде телефон. Кажи, брат, молете се, Вирчев умира. Молете се, добре, ще се молим. Молихме се, нали? Вирчев умря. Защо умря? Ами защото имало спор на Вачо Киро. И Цецка, нашата Цецка на Ники майка, казва, и едни казваха, че те са му брата, други казват, че не са му брата. И той спре, нали, препирната и каза, тя ги е родила. Тя ги е родила, разболя се от рак и умре. Тя ли ги е родила? Не. Дева Мария ли ги е родила? Ето, непокорни на Божието Слово. А то го пише в Библия. А протестантите били потомци на Мартин Лютер и той не вярва. Не е верно това. Мартин Лютер има негови изказване. Що за глупост е това, Дева Мария да роди други деца? Що за глупост е това, е негови изказване на Мартин Лютер. А това се прави умишлено. Умишлено се вкарват тия ереси, но за съжаление толкова дебелия библейски речник от А до Я, нали, Шиваров, какво беше то? Да, Шиваров. Шиваров, още един какво беше? Още един професор. Вениамин Пев. И той вътре. И това са професор. И вътре пишат също. Апостол Юда е брат на Исус Христос, защото той пише, че е брат на Яков. А понеже Яков е брат на Исус, то се подразбира, че е Юда мой брат. Не, не мой брат. Къде? А понеже Яков мой брат, а откъде доказвате, господа професори, че Яков мой брат? Как ще мой брат? Ето, разбирате ли какво става? Упорство, ма отвори Библията ми, прочи 27 глава от Матей, виж там какво пише. Майката на Яков и Йосия и Юда беха там на Голгота на кръста. И тази същата Мария с Мария Магдалена отиват първите на гроба. Първи беха на гроба. Другата Мария. Не, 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 не. Ние сме изследвали писанията и знаем. Бащаме ги обаче тия хора, че искат да е така. Ама те искат да е така. Ама то не е така. Ама те искат да е така. И какво се получава тогава? Словото Божие е живо и действено и е по-остро от всеки двостър меч и пронизва до разделяне на душа от дух. И това остро Божие Слово ще ги порази тия пастири, които говорят, че Дева Мария родила още 5 дъщери и 5 сини и 4 има още 4 синове. И бехме в Пазарджик и дойде една пастирка от Канада. И дойде на те идват тия Северина, али Северина иска да я правят операция, нали, на гениталите и тя не се съгласи. Казва, искам да имам още деца, имам едно детенце, млада жена е, молихме се, сега Северина е добре, слава на Бога. Но тая пастирка казва, Дева Мария е родила 5 дъщери и още 4. И аз си казвам, жено, говориш лъжи, ти си еретичка. Кой? Аз да съм еретичка. Ти си еретичка и Господ ще те съди и в съдния ден ще ти каже. Петър Велев, каза ли ти, че ти си еретичка? Тя се сме. Ха-ха-ха, Дева Мария ги е родила. Абе не ги е родила, бе, ей. Не дей говори тия глупости, бе. Абе вземи Библията и прочети там. Не дей да говориш тия лъжи. И им казах на тия хора, не я пускате тая жена в дома. Тая жена не я пускате, това е ерес, пастирка. От Канада е пристигнала. Разбирате ли какво става? Да. И това
Слово е като двоостър меч и то ще изкорени и ще изреже тия, които ги проповядват тия лъжи. Ама имало две мнения. Едното мнение било, че Дева Мария е пристол дева, нали, останала си девица. Другото мнение на, на протестантите, че тя е родила още, нали, четири дъщери, пет дъщери, не четири, а пет дъщери и още четирима синове. Откъде го измислихте вие, другари протестанти? Откъде? От университета по атеизъм. Дан Браун са чели. А? Чели са Дан Браун сигурно. А, чели са Дан Браун, че Исус е оженил за Мария Магдалина. И какво трябва да правим ние? Ние трябва да бъдем каквото и да правят. Сега не знам дали чухте, дали разбрахте, в Египет са разстреляни 21 християни от Коптската църква. И протестанти казват, коптите са, са православни, те не са в истината. Обаче тия копти, джихадистите са ги изкарали през стената и са казали, отричат се от Христос и обрезваме ти и ще живееш. Няма да се отрича от Христос. 21 души. Нито един не се отказва. Нали? Нито един не се отказва. Коптите православни. Мъченици за вярат. Мъченици за вярат. А тия джихадисти, те си отговарят в съдния ден. Така ли ме казал Муса? Не убивай. А те защо убиват? Ами, ние трябва да направим халифат. Ще направите халифат и ще ви помете Господ. И така той остър меч удря и поразява тия хора, които не си дават сметка какво говорят. И преценява Божието Слово, преценява помислите и намеренията на човеците, това, което брат Тод. Защо вие искате да е Мария да родила още пет дъщери? Ами, има ли поне едно име на една дъщеря? Ето, сестрите на Лазар, Лазар толкова ли е бил важен, че сестрите на Лазар, Марта и Мария ги пише Библията. А сестрите на Исус, да нема ни едно име. Пет дъщери, пет сестри е имал Исус, па им нема имената, поне на една да я пише Библията. А Словото преценява и те ще бъдат претеглени и преценени. И затова внимавайте да не се съгласите с тая ереса, за да не погубите, погубите душите си. Защото за Бога няма такава твар, няма нищо скришно. Бог знае защо тия хора искат Дева Мария да е родила още 8 деца. Нали толкова? Още 5, 3, 8. Още 8 деца да е. 9, 8. 9, 9. Няма. А Бог знае всичко и затова ще си отговарям съдния ден. И тъй, като имаме Белих първосвещени, който е преминал през небесата, през небесата е преминал, за да дойде тук на тази земя. Исуса, Сина Божий, нека да се държиме за вероисповеданието. Кое е това вероисповедание? Божието Слово. Това, което говори Божието Слово. Защото ние имаме не такъв първосвещеник, който не би могъл да ни съчувства нашите немощи, а такъв, който е изкушен като нас. Във всичко, освен в грях. И това, в което ние сме изкушавани, той е било изкушаван, той може да ни помогне. Но кога? Когато му кажем, помогни ни Господи. Господи, избави ме. Господи, изцели ме. Господи, помогни ми. Но му казваме с вяра. С вяра. И тъй, нека дразновено пристъпваме. Пристъпваме към престола на благодата, за да получим милост и да намерим благодат за благовременна помощ. Да имаме тая дързост. Грешни сме, да, така е, грешни. Нали, недостойни сме, недостойни сме. Но чрез Исус Христос не имаме тая дързост. Дързост да пристъпиме
към Исус и да кажеме: Господи, съжалявам, сгреших, моля те, помилвай ме. Амин. Като разбойника на кръст. Спомни си за мене, Господи, когато дойдеш, когато дойдеш в царството си, какво значи? Първо го изповяда, че е Господ. Второ, че ще има второ пришествие и той го вярва. Ама той нямаше водно кръщение. Ама отде знае, че няма, защото с мен са говорили някой. Ама той нямаше водно кръщение. Ти откъде знае, че разбойник на кръста не е имал водно? А може да е имал водно кръщение и да е станал разбойник. Колко другари комунисти имаха водно кръщение? И са станали след това партизани, убивали са хора и имат водно кръщение. И какво като имат водно или нещо друго. И така да пристъпваме с дързост пред Бога, с вяра, не с колебане. Естествено е, че дяволът ще ни нашепа и ще ни бори съвестта, ама аз така направих това, ама аз това направих. Така е, верно е. Така направи. Но въпреки всичко, застава и затова Исус е дошъл, за да приеме, за да спаси грешниците, от които първия съм аз, казва апостол Павел. И аз може да казвам за себе си, че съм първият. Кой може да каже за другите, че те са по-грешни от него? Кой може да знае повече грехове, отколкото греховете за себе си? На другите може да си чул, ама може да не си видял. Може да си видял някой грех, но за другите грехове не знаеш. И затова ние сме дръзна. Имаме тая дързост да отиваме при престола на Божията и да искаме за себе си, за ближните, за далечните, дори за враговете. Помилвай ги, Господ. Помилвай ги. Спаси ги, Господ. Така, ако имате нещо върху прочетеното слово, имате думата, питайте или допълвайте. Допълвайте върху това Божие Слово, да не би някой от нас да отпадне поради неверие, да отпадне поради непокорство. Господ казва, прави това, ти не искаш да го правиш. И после не пипай там, нали, в събота ви казах, повтарям това случай, нали, долу Камарци имаше двама мъже събираха гъби. Самите те произвеждаха печурки, а събираха манатарки от гората, нали, и ги плащаха 90 стотинки на килограм. Беше 90 стотинки, а има такива гъби. Аз намерих една гъба, мерих я там, 700 грама беше. Една гъба 700 грама. Две гъби, три гъби, и изкараш 5 лева, но баща ми беше набрал 90 кг. Им закара 90 кг гъби. 9 по 9, 80 лева. За един ден изкара от гъби. И имаше един от гъбарите, имаше момченце на около 10 години там, аз го помня. И в книгата за гъбите, нали, някой беше му донесъл огнена манатарка. Аз знам, че огнената манатарка е отромна. Нейните ламели отдолу са червени. И затова е наречена огнена. Те са червени. Обаче той чел някъде, някаква статия, че чехите ядели огнените манатарки, като ги преварат, нали, да минат през огън и свърлят водата и след това си правят кашичка. И той гъбар преварял гъбите, направил кашичка, ялица сина си, като почна да ги свият домасите, бърза помощ, скараха ги пирогов, нали, промивки. Какво ви казвам? Защо ви казвам за тия гъби?
Защото Господ ни казва, не пипай това, защото е отровно. А ти, еви, да пробвам. Да пробвам дали е отровно. Не пипай там, ще се изгориш. Спомням си, бехме на морето в Китен, беше. И Добринка на този, на брат Томи, съпругата, казва на сина им, тогава първото им момче беше на 3-4 години. Теодоре, пуснала съм котлона тук, ще бара кафе, не пипай котлона. И влезна да взима кафето вътре в квартирата. И ние си говориме с Томи там от една лозница и по едно време Теодор като изрева, и търчи при баща си, той пипнал. Дали това, което му казва майка му е верно? Е, това правим християни. Като ти казва Господ, изсвърли тоя бухлук от къщата си, бе, изсвърли тоя Дан Браун, бе. Не го насим къща. Ами, да видим, бе. Какво имаш да видиш? Да се изгориш. Да се изгориш. И го казвам това пример от брат Стефан от Макоцево. Абе, изсвърли тия книга от дома си, бе. Брат Петре, шестото клеймо и шифъра на Леонардо са писани като литературна измислица. Добре, разболя се сина му, 38 дни в кома и Стефан взима двете книги, изнася ги на двора, залива ги с нафта или бензин, запалил ги изгоре, влиза вътре, телефона звъне. Синът ти излезна от кома. Синът ти излезна от кома, дойде го свидетелства на там горе на Първа Евангелие. Разбирате ли, като каже Господ, не пипай това, не го пускай в къщата си, това е богохулник. Това е мерзост пред Бога, това е кощунство с името на Исус. Но някои хора, ето ние сме свидетели с Димчо, отиваме в Доброславци. На една жена децата я мъчат зли духове и я питаме, имаш ли шифъра на Леонардо? Имам. Викам, за да се освободат децата от тия безсвет, трябва да изгориш тая книга. Ако искаш ти изгори, ако ни я дай, Димчо има в предприятието си е направил специална такава поставка и там слага книгите и ги напръска отгоре. Нали, той свидетелства някои книги, гърмат, направо гърмат като снаряди. Бесовете гърмат и тя вика, така ли? Да ви я дам на вас, за да я продадете за 32 лева. Нема да ви я дам. Еми, довиждам. И едното дете се обажда. Чичо Петре, моля ти се, моли си за нас, бе. Не можеш да спим нощно време. Бе, дай ми майка ни. Майка вика, нема да даде тази книга. Защо ти е тази книга, бе, жено? Децата ти пищат нощно време. Защо ти е тоя буклук в къщата? Трябва да знаем. Ние трябва да знаем. Ние трябва да ядем от дървото за познаване на добро и зло. Ясно, но резултатите са лоши. Добре, това е. Нема, нали? Нема нещо да кажете. Сега това е по-специално откровение в послание. Но като го разгледаме, виждаме, че за нас нещите критерии са от нас. Да не би да бъдем като ония пустинята, които чуха Словото Божие, но не го премесиха с вяра. Не се покориха на това Слово, което казваше това и това да не правят. Те не се покориха. И погинаха. И ние да се покоряваме на Божието Слово, за да ни бъде добре. Сещам се за майка Мария, дето и казваха сестрите, бяха залетели много по нея. Преди близо 15-ти на години. Много хора ходиха там и имаше такива, на които те им сменяха имената.
Аз се сетих да питам Йонка. Йонка каза, че е ходила там, да. Ама не си спомня, какво не си спомня, не знам, да не би на нея нещо. Нейното име да е смено. Да, и не знам какво още може да се и правили там. Ама те Йонка и Петър. И Пепи чакър... беше избраната, да. Да, той е, да. Той е паразил и Йонка не е. Да. За него, да. Ами какво? Ето едно Слово Божие, което не го повярваше. Моите брати и сестри, тогава бехме в дружба. Аз не знаех, всичко това тайно се е правило от мене, от тая майка Мария, докато сестра Васка не я представи като майка Мария, нали? От Украина. Все едно игуменка на манастир. Игуменка и ние я приемаме. И аз съм това блока жилищни, лети един самолет, удара се в единия блок и се вижда как резервуарите му се разцепват, тече гориво върху блока и почнава всичко да гори. И чувам от небето глас. А в съня аз съм портиер на този блок. Чувам глас. Който остане при Мария и Пьотър, или ще умре, или ще остане траен инвалид. И аз го казвам от Амона, един път, два пъти. Който остане при Мария и при Пьотър, и те дойдоха дома у нас, Мария и Пьотър, той се напил, мирише на бъчва. И викам, напил, как може ти си Христ, свещеник, бе, носиш такъв голем кръст, напил се. Ами напих се, защото за кураж викат, че си говоря с Петър Велев. Петър Велев, кой аз да не съм никакъв, какъв съм аз, но те е страх от мене да говори с мен. Аз ще ми кажа да се покаяте, нищо друго не мога да ви кажа. А може би точно това ги е страх? Може ли ме страх? Може би защото, точно това. Нали, това, което аз го казвам, те са чули. И които останаха, да. Знаете, Васко си отиде. Петър парализира се, траен инвалид. Ние се молим редовно за брат Петър Чакъров, но няма резултат. Ама имаше един обичан съдето, не се сещам имената. Ама ако са извинили имената, както ти казваш, ето Йонка е в окаяно състояние. Кайно, вика, много съм зле. В окаяно състояние. Може да са им сменили имената или нещо да са ги кръщавали. Те беха им обещали, те беха им дали, накарали са ги да направят обещание, че ще четат по 50 страници от Библията всеки ден. 50 страници. И Галя и Казана. А тя май и Галя ходи там. Да, да, и Галя и Казана. Ти ме накара аз да обещава 50 страници да... Тя се излоса обаче. Голема такова, голем гняв. Освобождавам те от оброка ти. Ако искаш, че ти, ако искаш не да четиш. Дават оброк пред Бога да четат. Как ще даваш такъв оброк, бе? Утре ще кажа, давам оброк да чета по 200 страници на ти не може да ги прочетеш. Да. Как ще даваш такъв оброк? Да. Оброк по 50. И Галя дала 50 и и от тогава имаше проблем. Ама как залитат по тия, нали? Лъже учител. Лъже, ето тая жена, държи казвам. Това семейство го виждате, добро семейство, Георги, Семерина, детенцето. И тая на клуба, там идва от Канада, голема пророчица, нали, Исус имал 5 сестри и още 4 брати. И те са го повярвали. Ви са тия лъжи учители. Ами допитвайте се, бе. Идете при един свещеник, идете при някой брат, питайте от вярващи, верно ли е това? Не я пускай там в къщата. Добре, ще се молиме сега Господ да бъде с всички нас, да ни пази. Амин, амин. Да бъдем покорни и като има откровения за нас или за България, да се съобразяваме с тия откровения. Да се съобразяваме. Малко за смирението, като казваш, да бъдем покорни.
като смирение пред Бога и, и твърдост пред, пред човече. Измамите, съблазните, пред греха. На еретичите. Зато да не изглеждаме прекалено смирени пред човеците, заради, на, и заради човеци да нарушаваме Божите заповеди. За, за да угодим на човеците. За да угодим на човеците, нали? Да се съгласим да нарушим Божията заповед. Затова, когато сте убедени, убедени в нещо, знаете го в Библията, че е така, и ви казва пастир, свещеник, владика, патриарх, папа, и казва, че това е така, а то не е така, нали, нали, аз съм го казвал, нямам нищо против предния папа, нали, той каза една глупост пред Европейския съюз, говори там в Брюксел, и каза, че като се съединили, мъдростта, мъдростта на гръцката митология, гръцката митология и римската законност се родила справедливостта. Това го каза патриарх. И аз го слушам. Папата. Папата, не патриарх. Абе, викам, каква митология, бе, какъв римски закон, бе, има Божие слово да го говори президента на Европейския съюз, да, ама папата не може да говори такива работи. И веднага след това си подаде оставка. Веднага след тази декларация, сигурно са го подгонили неговите там кардинали. Кардинали са казали, какви ги говориш, бе, за да угодиш. Защо? За да угоди на тема от Европейския съюз. За да им угоди. Защото те искат да възродат Римската империя. Но нема да я възродите, нема да стане. Нема да стане. Защо стана тая коронавирус? Нема да има граници. Нема ли да има граници? А Библията какво пише? Бог определи границите и заселищата на народите. Бог определи границата. Вие нема да има граница. Е, нема, ма той казва, че ще има. Айде, побегнаха българите, всичко бега от целия свят, се прибират тук. Защо? Защо бегат? И няма да има граници. Ще има граници. Ще има граници, докато дойде Исус и тогава вече няма да има граници. Защото ще станат едно. Един народ. Еврейския и църквата стават едно. Един народ. Добре, да не се увличаме повече. Ако имате въпроси, 6:30. Сестра Розалия има рожден ден днес. Е, Бог да я благослови. Амин. Ще се молим. Хорошо, се молим за сестра Радка и болница. Кой? Сестра Радка Апостолова. А, е в болница. Е болница и за Мартин. И за кръста се помолим. Еми, миличката тя е на 92 или 3. 94. Аз ми е че колко ти срам? 93. Каза и 4. А? И 4 каза. А, 4 си имам. Да, а била едно време 92. Добре. И за моя кръсла се помолим и за Венци. За Венци се помолим и за Венци. Венци, мило, и за тебе, и за твоя мъж, и за всички, и за тези, за документите на туалет. Болезно се молим и се... И парите ли са мобили там? И пари, документи в сака. Що си слага в сака документите? Документи тук в джоба. Ето е. Който ги е губил скоро, е така ги носи. Запази Господ. Той веднага трябва обаче да се обади полиция, да каже, че е загубил документи. Защото някой може да ги използва тия документи за други цели. Нали? Е, ти слати там глобата, Открадната самоличност. Открадната? Чантата откраднат ли е сакър? Не, не, казвам открадната самоличност, като сменат документите. Не знае къде, къде го забравим, не знае. Господи, слава да бъде, ти ми тук и благодарим ти за Твоето слово.
благодарите за апостол Павел, благодарите за всички апостоли, за всички свети, за всички мъченици, които са били преди нас и които са опазили вярата до край и са влезнали в Твоето покоище и са при Тебе, заедно с всички други апостоли и свети. Господи, помогни на нас грешните и недостойните и слабите човеци да опазим вярата си до край, да бъдем покорни на Божието Слово. Амин. Откровенията на Божието Слово да ги приметим с вяра, алилуя, за да може да бъдем с Теб през вечността и с Твоите свети да гледаме Твоята слава, която Бог ти е дал преди сътворението на света. Благодарим Ти за Твоята жертва на Голгота на кръста. Молим Те, Господи, сега ние говорим за тия неща, но Те молим за брат Антоанет. Помогни му да намери документите си, да намери, Господи, да се разреши проблема му там с работата. Господи, увърсвам се, не знам защо се получава така, но аз си мисля, може би греша, Ти си му дал дарба, видение, да идва между нас или да идва в църквата и виденията, които Ти му даваш, да ги открива и затова допускаш да не се завлича по света, защото там ще има много проблеми и грижи. Но ние Те молим сега, помогни, Господи, да се намерят документите му. Помогни, Господи, да бъде изцелен и благословен Антоанет и майка му, и баща му, и брат му, и снаха му, целия му дом. Господи, молим Те, благослови сестра Йоанна и Кирил, благодарим Ти, че се възстановява бизнеса и да работи, Господи, защото си казал, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Молим Те за сестра Поли, за сестра Пенка, за брат Димитър, благослови ги, пази ги, ръководи ги, помагай им, Господи, целия им дом, да бъдат благословени и слава да бъде на името Си. Молим Те, Господи, за сестра Райна, за Венци, молим Те за сестра Радка на 94 години е в болница, но за Тебе годините няма значение. Аз съм свидетел, когато Ти изцели сестра Павлина. И тя дойде в събранието и каза, Господ ме изцели. Знаете ли на колко години съм? 97 и 6 месеца. И Ти изцели я доведе в църквата, Господи. Така Те молим и за сестра Радка. Изцели я. И укрепи здравето и какво са 100 години за Теб, Господи, слава да бъде името Ти, милост за брат Божида, милост, Господи, за брат Владимир и неговия дом, за майка му Елена, за Кирил баща му, за брат му Кирил, бъди ги, ръководи ги, помагай, Господи, молим Те, сестра Верка и нейния дом и род, за дъщеря и Първолета, за Димитър, Господи, изцели кръка му съвършено. Молим Те за Симеон, пази го от лоши приятели. Благослови и помилвай, Господи, Твоите раби, всички Твои синове и дъщери, които са повярвали и са в отеснения. Ето тук пред нас стоят брат Панталей и съпругата му Теменушка. Молята е за тяхното пълно божествено изцеление. И лисената Теменушка, Господи, изцели главата й. Унищожи всяка ракова клетка в тялото й. Възстанови я, изцели я и помилвай я всички болести, зли и нечисти духове. Напускайте духа, душата и тялото й. Вън от тялото на Теменушка, в името на Исус. Всички болести духове напуснете тялото на брат Пантелей и изцели го, Господи, от тая болка в кръста. Изцели го, Господи, помилвай го и благослови го. Молим Те, Господи, за брат Панчо и неговия дом. Милост, Господи. Милост, Господи, помилвай целия му дом. Благодарим Ти, Господи. Иде да видим, смили се над него и над дома му. Милост, Господи,
за брат Иван и неговия дом. Молиме те да се за брат Тодор и дъщеря му в Испания. Бъди с нея там. Моля те за страстонка, Господи. И Иво, благослови го там, където е. Бъди с него, промисли за него, промисли му да си намери другарка в живота, да създаде хубаво семейство, християнство. Молиме те за Иван и неговото семейство. Молиме те, Господи, за Иванка, сестра и нейното семейство, за Петър, за Слави. Господи, помилвай ги, слава да бъде името си, милост, Господи, за брат Димитър и цени кръвното му лягане. Амин. Молиме те, Господи, и изпълни неговото желание в България да видиме вероучение и тогава да имаме промяна в България. Амин. Молиме те за Страгинка, Господи, помилвай, цели краката й, докосни се до кръста и до краката й, цели краката й, Господи, помилвай я. Сине Давидо, смили се над нас. Моля те, благослови и моята сестра, благодаря ти, че операцията е получлива. Милост, милост, Господи, и като благослава всички човеци, смири се накрая и за мене грешника, изцели в краката ми, тая немощ, наистина и годините напредват, но знам, Господи, че с твоя помощ нещата се променят. Благодарим ти за здравето, за силите, които ни даваш. Благодарим ти за въздуха, за храната, за облеклото. Благодарим ти за топлината. Благодарим ти за мира, който имаме в София и България. Опази страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетръси, наводнения, бури, урагани, градушки. Господи, опази! Господи, реколтата на България от градушки и от наводнения, Сине Давидо, смили се над нас. Обилвай ни, благослови църквата си в България, благослови свещениците, благослови патриарха Меофис и цели Белия Мудров. И цели, Господи, тялото му, крепи здравето му, слава да бъде името ти. Благославяй, Господи, проповедници, пастири, учители. Господи, знае, че в България стана голяма война срещу информаторите, доносниците и хората се настроиха едни срещу други и се изпълни словото ти. И едни други ще се предават, и едни други ще се намразят. Да не бъде това да се мразят, Господи. Моля те, Господи. Всички ония, които са писали доноси против нас, ние те молиме да ги простиш, Господи. Да ги помилваш и да ги докараш до спасително покаяние. Не желаеме нито един наш народник, какъвто и доносник да е бил, да гори в ада, но да се покая и да дойде до спасително покаяние. Молиме ти за Спаска Панчева, която е в много тежко състояние, болно от рак. Господи, смири се за Спаска Панчева и целия. Цел живот работи в Библейска лига за печатане на Библии, нови завети и книги с религиозно съдържание и сега е в това тежко състояние. Моля те, ако това е греха и че е вярвала или е проповядвала за братята ти, за сестрите ти, Исусе, моля ти да й говориш директно, да й откриеш, да й да й освободиш от тая заблуда и да й изцелиш от тоя демон на рака, да напусне духа, душата и тялото й. И ми вижте, Господи на уния, наши сестри и братя, които ти ги цели от рак, опази ги, да не ги подведат. Господи, да не забравят това, което ти си направил с тях. Моля те, да им дадеш силна вяра, да укрепиш вярата им, да бъдат верни до края и да опазат това, което ти си им подарил, като си удължил живота им. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме ти за тази нужда, която брат Христо е предложил за най-подходящото време,
което ще се промени с облекното време в България, да бъде най-справословното и подходящо за България. Слава да бъде на името ти, благодарим ти и отново те молим за вероучение в България. Господи, невъзможното за човеците е възможно за теб. Молим ти също да опази България. Да не бъде управлението на страната ни, да не попадне в ръцете на терористи, на диктатори, на хора, които лъмтят за власт и малтретират народа. И затова те молиме, Господи, не знаем кога, аз не знам, може би вече е определена датата за изборите на президент. Не допускай антихрист президент. Защото е писано в Библията в Притчи, при мъдър цар, при мъдър президент народа благодейства. И за това те молиме, подари ни мъдър президент. Подари ни, Господи, мъдър президент. Не допускай диктатор да управлява България. Алилуя! Благодарим ти, Господи, че ще чуеш молитвата ни. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се моли и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, и силата, и славата, во веки векове. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господ, живот горящия, който отца изхожда, комуто се покланяме и го славаме, а радно с отца и сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота от бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти за Боян от Варна, болен от COVID. Развържи го, освободи го от Твоя демон. Дух на COVID, напусни Боян. Иди там, където Бог те определил място. Амин. Да, добре. При първата молитва, когато се молихме за благословение на събранието, видях акордеонист свири на акордеон.
За сестра Радка, която се молиме, виждам цигулар да свири. За Пантелей Теменушка, чувам думите в фото, повярват, това ще получат. Слава на Бог. Така. За брат Иван и неговото семейство. Виждам танцорки на народни танци, облечени в национални носи, играят народни танци. За брат Петър, виждам маршируващ двойник в парадна униформа. Маршируващ двойник. На кой Петър? Да, брат Петър, ето го, брат Петър. Нашия брат Петър, нали се молим за... Аз се помолим за краката ми и за краката, трябва да маршируем да се правим. Маршируваш двойник. Така. За... Обаче, извинявай, аз сънувах сън, че баща ми ми казва, почвай да играеш, ми показва такава хоро, нали? Българско хоро, ми показва как да играеш. Да, като играе, има леко, нали, дигаш краката нагоре, надолу и става движение. Така че тия игри, някои, нали, крайни наши брати и сестри считат, че народните танци и игри са идолски служения, но не са идолски. Хората излизат на празниците, играят, вярваме, че и цар Давид е играл, но не играят в църквата. Да. Напротив, не може да има хоро на селото, докато не пусне църква. Първо трябва църквата да мине в неделя и тогава излизат на герена и играят хоро. Не знам, ти помниш ли какви хора се избиваха на герена. Целото село се на две колелета такива. А ние децата се мушкаме там по това, тичаме, гониме. И съм запомнил, имаше един, той беше висок, наставен баща му, Иван Кацаров. Той водеше хората и като заситни, заситни, ние така огледваме. И тия хора, но след това ги виждаме само на сцената, нали, тия танцови трупи, дето играят. А то трябва народа да играе. Нали? Народа да пее, народа да играе, народа да свири, народа да... Ако изпълнявали на времето хората... Да, добре, карай пак. Наказание ще има за непокаялите, защото има много от тези агенти, които не са се покаяли. Ние се молиме за... Ние им прощаваме, но по-натам да се покаят, защото те... ги въртат такива духове, ги вързват и те се мислят, че са служили на властите и казват, покоряйте се на върховните власти и те се покоряват. Дай ми информация сега за Патриков, къде ходи, какво прави, аз трябва да им дам информация на властите, него да им дам информация. Не може. И за времето, кое е най-доброто време? Ами астрономическото, това, което си беше, да се върне един час назад и да си бъде както си е. Така да го направи Господ, че да си е както си е. Защото те сега заради това, че се стъмва по-късно, затова искат да остават лято. За да може да работят. Потом расте деня и сутрин и вечер, расте и обратното, намалява и сутрин и вечер. И то намалява, и от сутрин намалява и вечер намалява. Където го... То се намалява, то не може да го спреме. Освен като... Бог да ви благослови. Амин. Амин. Има ли пост некои да се молим отделно, специално? За слепите момичета да споменем, така, за слепите момичета. За слепите момичета. А, да. Теодора. Теодора. Кирчо, има едно момче Кирчо, но елизателната търква също е знапо. Господи, молим ти за тези деца, които не виждат светлината,
Ти си мощен и силен да им отвориш очите. Да. Но ти им даваш сънища. Аз не знам как те виждат в сънищата. Но ние те молим да благословиш Мариана, защото е болна, има, мисля, че има камък в злачната ръка. Молим те, Господи, ако и правят операция, тази операция да бъде сполучлива. И тя да оздравее, да бъде здрава. Благослови и Теодора, укрепи здравето и силите й. Наскоро почина баща й, майка й е болна и тя има само една майчица. Помилвай Теодора и укрепи здравето и силите й, помагай й. Тя е студентка, макар че е незрашна. Бъди с нея, тия момичета и Кирчо, който много се е зарадвал за това, че не му помогнали точно на рождения му ден. Ние не знаем кога му е рождения ден. Ние те молим, Господи, да му усвоиш това момче, незрящо момче, да укрепиш вярата им. Да, ето той ни дава пример, че е редовен на църква. Моля те, Господи, за тия две сестри, Ева и другата сестра, които нещо може би не са съгласни с това, което ние говориме, да ги докоснеш, да ги благословиш, да бъдеш с тях, да ги помилваш, слава да бъде името ти. Моля те за сестра Васка, за сестра Имела, Сарка, за тия наши сестри, които са възрастни, далече сме от тях, те не могат да дойдат да ни посетат. И други такива сестри, които са по домовете там, където са посетили и благослови ги и цели ги, Господи. Слава да бъде нивите. И сега те молим, души святи мини, от глава на глава, от сърце на сърце. И цели ни от всяка молец, от всяка небо. Слава да бъде нивите. И цели очите ни, и цели ушите ни. Славите ни, помахни главоболията, и целявай бели, черни, дробове, и целявай панкреаси, жбачки, и целявай, премахвай, гастрити, колити, язви, целявай кости и стави, целявай генетали, целявай простати, целявай, Господи, сухожилия, и целявай кожи, и целявай душевни, психични заболявания. Слава да бъде нито ти, изцелявай от диабет, изцелявай високо кръвно, ниско кръвно, нормализира кръвното налягане. Слава да бъде нито ти. В Твоите ръце се оставяме и сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Алелуя! Да с родовете ни, църквата му на това място, църквата на Господ Исус Христос, град София, в България и по целия свят, сега и до века. Амин. За двете незрящи момичета, как виждам един влак с един син локомотив и се чува сирената на локомотива продължително време. Дано да са на блака на Господ Исус Христос. Нещо искаш да ни прочетеш, може да се не ви. Днес е празник по две причини. Едната причина е полагане на пояса на Света Богородица. Този като празник, този момент е определен от 680 и някоя година, когато съпругата на император Лъв, философ наречен, Зоя се казвала тя, боледувала от психично заболяване някакво, нападение демонично е имала и сънува, че ще бъде излекувана, ако бъде положена върху нея тая част от дрехата на Света Богородица, която се пазва в Константинопол. И действително след дни или там колко време и полагат този пояс на Света Богородица, той се нарича честния пояс, така му е името, заради действеността на Майката Божия.
полага се върху нея и тя се излекува и оттам нататък става такъв празник, защото е извършено такова чудо от Господа по молитвите на Света Богородица. А другата причина е, че днес е пострадал свети Киприан Картагенски. Чували сте за Киприан Картагенски. Той е този, който е бил магиосник едно време, преди да стане християнин, но се обръща и до такава степен, ревно сте християнин и загива за вярата. Мъчението. Това е. Тия две са.